Добър ден, скъпи гости, духовници, родители, учители и приятели! Днес е един особен ден. Ден на любовта, на разбирателството и на вярата. На 21 ноември Православната църква отбелязва въведение Богородично, денят на християнското семейство и младежта. Това е ден, в който си спомняме, че домът е свят храм, а семейството – неговата най-голяма ценност. На този ден си спомняме как праведните Йоаким и Яна въвеждат своята 3-годишна дъщеря Мария в Иерусалимския храм, за да я посветят на Бога. Там след молитви и служение тя расте в чистота и послушание, за да се подготви за великото си предназначение – да стане майка на Спасителя Господ Исус Христос. Празника се почита още от първите векове на християнството, но като голям богородичен празник се утвърждава през 8 век. През 1922 година Българската православна църква посвещава този ден и на християнската младеж, като израз на грижа за нейното духовно и нравствено възпитание. По традиция на този ден децата отиват на богослужения, придружени от своите родители или учители, и се причастяват. След 1947 година празникът се утвърждава и като ден на християнското семейство, защото семейството е най-малката, но и най-важната общност, благословена от Бога. В семейството човек се учи на любов, търпение и прошка. Там се изграждат християнските добродетели, които укрепват и личността, и обществото. Днешният празник ни напомня колко голяма е отговорността на родителите да възпитават децата си във вяра, доброта и любов към Бога и ближния. Молитвата на родителите за техните деца има особена сила. Нека всички семейства бъдат благословени с мир, взаимна обич и вяра в Господа. А сега третокласници и детска вокална група Медени звънчета ще ни представят приказка за силата на семейството, вярата и дружбата. Край рекичка в село малко, 2 семейства бедни жалко, но с обич топла реч живееха дружно и това се вижда отдалеч. Петковре, добро утро! Животът лек е, щом съседът ти човек е. Той е съседе, арно дума, щом сме двама, никой грижа няма. Верно е, така сме си от дечурлига. Щом съседа, настроението ми се приповдига. Помниш ли, кога ходихме за турба жито, за да е семейството ни шито? Чурбаджи